И здравейте, шефчета! Аз съм вашето шефче, а вие сте моите шефчета. И днес за пореден път ще играем на Baldi's Basics. И да, този път малко повече съм се подобрил, вече съм около 6 книги мога да правя. И да, нека да видим какво ще ни каже Балди. Абонирайте се за канала на Assassin's Time с камбанката и пръснете лайк на това видео. Ето, Балди го каза. Добре. Problem one. Great job. Great job. Добре, сега. Така правим. Чуваме Балди, но не го чуваме. Сега, доколкото знам, хубаво е още от началото да започнем да правим тези тетрадки. Да, тук в краят. Защото за мен по-трудно се намира. Не знам защо. Мисля, по-трудно стигам до нея. Тук го изиграхме много добре. О, не. Пак е много близо Балди. Или Балди, както му се вика. Това беше да някъде лошо, защото сега не взех бисода. Обаче ще се опитаме, айде. Бате, Балди е там. What? Откъде се появи Балди? Welcome to Baldi's Basics. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorites. A great job. That's a good one. Problem 3. Fine. Great job. That's right. Добре. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Хора, пръснете лайк на това видео. Абонирайте се за канала с камбанката. Problem one. Good one. Problem I can't believe. И пишете долу в коментарите за каква игра да играем. На каква игра да играем, на какво предизвикателство да играем или като цяло на дали искат да продължа някоя поредица, примерно на Балди. Та поредица е до някъде доста гледания. Мисля, доста гледания събира. Така че мисля, че ви харесва. Така че пишете долу в коментарите дали ви харесва.
Аз така правя, че потичвам от време на време. Така. Добре, хора, мисля, че стигнахме около 4 книги. Сега ще стигнем пак около 5. No running in the hall. 15 seconds. Detention for you. When will you learn? Мислих си, че мога да заобиколя или там, как се казва, да финта на Балди. Обаче не стана. Нищо. Now it's time for everybody's. You got it. Good one. Problem. Great job. That's right. Добре, хора, продължаваме. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Problem one. You're doing fantastic. Good one. И Балди се ядоса. Ето го чорапа, доколкото разбрах. Сега, когато изпълниш всичките 7 книги, трябва да отидеш при чорапа, за училището да стане червено. Обаче, след като училището стане червено, той се ядосва и почва, в смисъл, да е като другите чудовища, като те хване, просто се телепортираш към Балди. В смисъл, близо към Балди. Нямам просто да вземам ножицата, защото малко ме бави. I have lost you. I realize that. Оу, ес! Сега малко надхитрих Балди. I hunt people for all the
Сега Балди е плътно до мен и не знам какво да правя. Добре, хора, вече сме на 10-та минута от видеото, но трябва да продължим. Now it's time for everybody's favorite one. Problem, I can't believe it. You're incredible. Rough, great job. That's right. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Благодаря, Балди. Problem one. Good one. Problem, you're doing fantastic. Добре. Аз мисля да правя същата стратегия. Или не. Защото този пречи. Девет. 7. Каквото и да е това. И хора, сега изпълнихме 3 книги. Не е малко, но не е много. Сега малко ще внимавам, защото сега би трябвало да е някъде този директор, който мина тук, що пред нас. 10. 1. Не знам. Вече имам ножица, така че ще си пазя място. Добре. Здрасти, Балди. Сега. Ще се опитам от другия изход да мина. Защото почти никога не съм пробвал. Не другия изход, а другия вход към... там... десния. Хота именно ето този. И сега сме веднага до 2 книги. Вижте, това е много добре, защото тук е дълъг коридор. Какво означава това ли? Ами означава, че е по-трудно да се мине този коридор. Което означава, че няма да минавам след това по този дълъг коридор. И мисля, че така ще стане добре. Пате. Добре, Балди е зад нас, точно зад нас.
1. Чухме директора. Нямах време просто да взема сода, но след това тук мисля пак да... Добре. Четири. Така, там са чорапа, който в момента не ни интересува, и директор, което означава, че не трябва да бягаме. Здрасти. What? Там беше Били, който не взима предметите. Не, върнахме се от начало. Не бягам, директоре. Там е... Не трябва метлата да ходи при нас, защото така повлича и Балди, и мен. И като ни повлече заедно със себе си, така ставаме по... Не. Ами, не успях много да се покажа в това видео, хора. Балди за пореден път ме победи. И смятам да спра видеото до тук. Пишете долу в коментарите на какви игри да игра, на какви предизвикателства да играя или коя поредица да продължа, примерно на Baldi's Basics или с България. Писайте ми да създам нов свят, но смятам просто да остава България на мира, защото просто смятам, че малко ще стане един и същ контента. И да. Ами това беше от видеото, хора. Ще се видим следващия път. Аз бях Криската. Вие гледахте Assassin Time Ultimate. Чао!